Велики праведни Боже, благодарим ти, Господи, че ти имаме на небето като наш баща и ходатай. Татко, благослови деня, благослови църквите си по цялата земна кора. Господи, моля те, ласкав го сега между нас. Говори ти чрез брата, Господи. Благослови опасение да бъде волята ти. Амин. Къде чуем една песен? Баре Бог е скаове, буд пралака отпере, е кавресна най те манген пес, тайна най те пенджарен пес. Баре Oh,
тъй ту мен са те живина. О, единство, ту мен дарманга, тъй ту мен са те живина. Амин. Добър вечер, мили брати и сестри, мили приятели. Радваме се, че отново може да застанем тук, за да говорим думи за вечен живот. Всеки един от нас, който вярва в Бог, наистина това му е задачата. Наистина, ако чухте и обърнахте внимание на песента, всеки един трябва да търси брата си и сестрата си. Защото това е задачата към нас, Бог. Идете, научете и кръщавайте. Наистина, колкото времето наближава, толкова Божият народ се дърпа назад. Може би вие не забелязвате, но ние това го забелязваме. Но Исус търси човека за спасение. Не само братят и сестрите, но Исус, този Бог, който обича всички без изключение. Всички ние знаеме Неговата история. Тя е чудесна. И всички ние, може би да не е толкова ясно той какво е вършил за нас, но повечкото от нас знаеме какво е направил за нашето спасение. Мили брати и сестри, мили приятели, днес всички ние трябва да осъзнаеме какъв живот живееме. Много пъти Исус предупреждава, че това е последното време, което ние живееме. Дали наистина вярваме това, всеки един от нас може да осъзнае. Мили приятели, тази вечер бих искал да говоря за това, че какво е направил Исус за нас, за да може човека, който е грешен, за да бъде спасен. Може би някой от нас не вярват в това. За да се отделиш от Бога, значи ти не вярваш, че Исус Христос ще дойде втори път. Аз така го разбирам. Ако греша, моля, простете ми. Но факта, че ти не посещаваш и не си даваш живота за Исус, ти нещо бъркаш. А Исус иска тази вечер отново, за да може да те върне при себе си. Да бъде спасен означава да си станал Божий дете, че твоите грехове са простени и си получил дар на вечен живот. Първото нещо, което ние трябва да осъзнаеме, да знаеме, че ние, за да бъдем спасени, трябва да бъдем Божий дете. И да бъдем сигурни, че Той ни простил греховете. Само че Сатана идва при теб и при мен и казва, понеже ти правиш много грехове и Бог няма да ти прости. Много пъти говориме с нашите брати и сестри и те казват, не, аз съм толкова грешен, продължавам
да си пуша, да си пия, изключете ме. Не си задава въпрос, ние виждаме по най-лесният начин. Изключете ме. Не искам повече да съм член на църквата. Само че Исус, ще разбереме, той не мисли така. Той, Исус, казва, че си Божий дете и твоите грехове са опростени. Защо трябва да бягаш? Защо трябва да напуснеш този Бог? А оние, които приеха Исус, Бог даде право да станат Божии чада, т.е. тези, които вярват в Неговото име. Мили приятели, според Йоан, 1 глава, 12 стих. Ако ти и аз приемем Бог, ние се наричаме Божии дете. Ако вярваме в Неговото име. Виждате ли, Исус колко лесно може да ни спасява. Само че ние не искаме. Тогава трябва да се мислиме той какво е направил още за нас. Мили брати и сестри, мили приятели, в 1 Яново, 1 глава, 7 стих. Но ако ходим в светлината, както Той е в светлината, имаме общение един с друг и кръвта на Сина Му, Исус Христос, ни очиства от всеки грях. Мили брати и сестри, Исус тази вечер ти казва да бъдеш в Него в светлината, за да може да имаш общение. А когато имаш общение, ти че знаеш Исус какво е направил. Когато ние имаме общение с Него, мили приятели, Неговата кръв, скъпоценната кръв, ни очиства от всеки един грях. И нашият живот ще бъде чист, мили приятели. Как може Бог да ни прости греховете без ние, без да не накаже? Щом самият Исус го казва, е възможно. Сам Исус казва, заплатата на греха е смърт. Исус умира вместо нас, Той поема върху себе си цялото наказание, което заслужаваме ние. Ето тук може всеки един от нас да си задава въпрос. Вместо ти да отидеш на кръста, вместо ти да бъдеш наказан, Той отива. И Неговата кръв, която е невидна, чиста, без упречна, Той отива на кръста вместо нас. И ти казваш, Господ няма да ми прости, аз съм толкова грешен. Мили брати и сестри, това ли заслужава Исус? Всеки един от нас трябва да си задава въпрос, защото Исус скоро ще дойде и ще търси сметка за това. Той те кани да те спасява, Той те кани да бъдеш освободен, но ти не искаш нещо друго. По-лесният начин няма как човек да бъде спасен. Продължава Исаия 53 глава. Там казва, че но той Исус бе наранен поради нашите престъпления, бит биде поради нашето беззаконие, върху него дойде наказанието, докарващо нашият мир. Мили приятели, виждате ли Исус какво е направил? Трябва Божият народ никога да не забрави това, което е направил Исус. Поради Неговите рани ние се изцелихме. Поради Неговата смърт ние
докарва мирът с Него отново да бъдем заедно. Ето, мили приятели, Исус какво още ни казва. Да, Бог действа и прощава всичките ни грехове. Да, всеки един, независимо от това колко е голям или малък, той винаги ни прощава. Макар да сави греховете като мораво, ще станат бели като сняг. Мили приятели, е такъв Бог, заслужава само на Него да се покланиме. Този Бог, който обича грешника, който отиде на кръста, който проля кръвта си, който остави царството си, дошъл тук за теб и за мен и казва: колкото да са твоите грехове страшни, не бой се, аз ще ги простя. Само ти да бъдеш готов да признаеш твоята грешка. Какво трябва да направи и да получим това чудесно спасение? Ние трябва да осъзнаеме, че сме грешни, за да помолим Исус да ни прости греховете и да вярваме, че Той дал живота си за нас. Ето вторият проблем. Ние отиваме при Бога, брати и сестри, но отиваме ние да кажеме какво мислиме. Да, когато се молиме, ние му казваме, но остави Исус да говори чрез Словото, чрез Святия Дух. Ние обичаме да говориме, да говориме, да говориме. Други са виновни, а Исус казва, самият човек трябва да дойде да каже, че толкова е грешен. Но ние не искаме да кажем на Исус това. Не знам дали вярвате това, но е така. Той е готов да ни прости греховете ни, мили приятели. Помоли Исус да ни прости греховете и да вярваме, че Той дал живота си за нас. Покайте се и се обърнете, за да се личат греховете ви. И ще дойдат освежителни времена от лицето на Господа според Деяние. 3 глава, 19 стих. Мили брати и сестри, тази вечер нужно е второто нещо – покаяние. Покаяние, за да може да дойдат, казва, освежителни времена от лицето на Господа. Когато ти се покаиваш, когато ти плачеш, когато ти казваш на Исус, че си толкова грешен и няма сила, Исус готов да прати Святия Дух. И тогава ще видите промяна, мили брати и сестри. Ще има промяна тогава в живота си. Тогава няма да искаш да пушиш, няма да искаш да правиш грехове. Ще се съобразяваш, когато правиш нещо, ще се обърнеш към кръста и там знаете ли какво ще видите? Ще видите Христос и ще чуете думите: прости им, те не знаят какво вършат. Тогава ще ви олекне. Тогава ще видите любовта на Исус Христос. Любовта спасява. Както чухте песента, ако имате любов помежду си, хората ще познаят, че сте мои ученици. Повярвай в Господа Исуса Христа и ще спасиш ти и домът ти. Мили брати и сестри, мили приятели, всеки един от нас трябва да си задава въпрос: в кое време живееме? Имаме ли време за покаяние или вече няма време? Не заслужава този Бог това нещо. Многото от нас виждат в Бог забрани, неща, които на човека не са угодни, а па Исус
иска да ги чуе. Многото от нас пречат Божия закон, пречи съботата. Вече говорят много неща за съботата. Говорят неща, които са доктринални в нашата църква и ние, които сме повярвали в тази църква, и сега търсиме нещо ново. Ново ще намериш, мили брати и сестри, лесното ще намериш, ще го намерите и в другите църкви. Но дали ще бъде спасен, дали това, което иска Исус, ти го изпълняваш? Многото от нас казваме, ти изпълняваш ли закона? Ти можеш ли? Аз ако искам, може. Понеже не искам и затова казвам, не може. Този Бог е за това. Този Бог ти дава сила. Затова ще изпрати Святия Дух в твоето сърце и ще има промяна. И чрез Святия Дух тогава всичко може, брати и сестри, мили приятели. Бог не е за подиграване. Бог не е за подигравка. Който иска да служи, че служи истински, казва Господ Исус Христос. Помните, когато Той говорише, много хора са напуснали. И тогава Той каза и на учениците, ако искате, може и вие. Но един човек на име Петър каза, къде да отида, Господи, само при Теб има вечен живот. Може ли всеки един от нас тази вечер да каже на Исус, само при Теб има вечен живот, Господи. Само при Теб може да се спасявам. Само Ти даде живота си за мен. Може ли да го направиш тази вечер? Ако искаш, можеш. Въпрос. Когато ние не искаме, казваме не може и търсиме нещо друго. Защото по благодат сте спасени чрез вяра и то не от сами себе си. Това е Божият дар. Мили приятели, ако се обръщате назад в живота си, ако се обърнем, какво може да се похвалиме с живота си? Че помагаме? Че даваме от каквото трябва на църквата, десятъка и всичко друго, което вършиме, може да се похвалиме? По благодат ще бъдете спасени. Но зависи благодатта. Как ще използваме благодатното време? Може благодата да използваш за нещо друго, но не да се поправиш живота си. Ето вярата, ето благодата. Дава време, Господ, да се поправиш, но ти казваш, Господи, аз не мога, стига вече, не мога да служа на Теб. Чух днес, говорих с един брат, той е в друга църква и казва, и брат отиде при него и казва, брате, ти нарушава събота, до кога, как? О, братко, моля ти се, 70 лева наница. Аз не може да не работи в съботен ден. Тогава трябва, казва, да ти изключа. Е, па така е, що може? Изключете ме, Господ няма да ме изключа. Но аз 70 лева няма да пусна в съботен ден. Брати и сестри, може ли този човек да се нарече Божи дете? А Господ казва, аз ще те благославям много повече. Нека съботата ти бъде наслада. Почивай. Защо ще отидеш да работиш? Но не, този човек трябва да работи и да изкарва пари. Така е, мили брати и сестри, Сатана, колкото е възможно, колкото наближава Божието присъствие, Божието намерение да спасява,
хората, Сатана толкова повече, че тромози Божият народ. Исус казва: аз съм пътя, истина и живота. Никой не идва при Отца, освен чрез мене. Чрез Христос няма друго име под небето човек, за да може да бъде спасен. Мили брати и сестри, освен чрез името на Исус Христос. Кое е великото обещание дава на всеки, който вярва в Исус? Всеки, който истински вярва, получава дар на вечен живот и смъртта вече няма власт над него. Мили брати и сестри, пожелавам на църквата, нека приемем и да вярваме, че Исус ще дойде, защото, мили брати и сестри, многото хора вече забравяме, че качули сме вярващи и Исус няма да дойде. Исус каза: който слуша моите учени и вярва в този, който ме е пратил, има вечен живот и няма да дойде на съд, но премина от смърт в живот. Ако приемеш Бога, ти няма да бъдеш отсъден. Ако не го приемеш, ти вече си отсъден. Трябва всеки един от нас да даваме сметка какво приказваме и какво говориме. Когато ти се отричаш от Господа, ти вече си отсъден. Когато ти казваш: това вече не важи, това е за евреите, това е за попреди, сега вече не, всичко е прековано на кръста. О, мили брати и сестри, това е голяма лъжа. И затова, мили приятели, Исус казва: аз не съм дошъл да разруша закона, но да го изпълнявам. И би казал един човек, че този стих не се отнася за моралният закон. А за кое става въпрос? Няма да цитира думи на други хора. Но Исус казва: аз съм дошъл да изпълнявам. И ние сме длъжни да изпълняваме това, което Исус ни казва. Исус казва: истина, истина ви казвам, който вярва в мен, ще има вечен живот. Дали ти вярваш или не вярваш, това е вече друг въпрос. Но Исус тази вечер ти казва: какво ще се случи с тези, които не вярват? Тези, които не вярват в живият Бог, са осъждани и ще бъдат осъждани за вечни погибел. Който вярва в Него, няма да бъде осъден. Който не вярва, вече е осъден, защото не повярва в името на единородения син. Може ли човек да не вярва в името на Исус? Този, който те спасява, той казва: чрез мен ще бъдете спасени, защото аз отидох на кръста. И там Сатана отиде и каза: за кого? За кого отиваш? Виж, твоите хора на те искат. Те се отричат от теб. Ти за кого отиваш? Но Исус знае, че ще има хора верни за този свят, за неговото спасение. Мили брати и сестри, важно ли е човек да изповядва публично, че вярва в Исус? Да, важно е. Изповедта на устата изразява вярата, а в сърцето, ако изповядва с устата си, че Исус е Господ. Мили брати и сестри, не се отхвърляйте, изповядвайте, че Исус е Господ. Може би много хора вече не разчитат на Исус и затова говорят лъжи,
лъжи, лъжи, само да мамат хората. Повярват в сърцето си, че Бог го е, че е възкръснал от мъртвите, те ще се спасиш. Защото в сърцето си човек вярва, а с устата прави изповед и се спасява. Исус знае в твоето сърце и в моето сърце какво има. Дали наистина вярваш или не вярваш, но, мили брати и сестри, тази вечер Исус казва, че аз дадох живота си. Осъзнаваш ли, че този Бог дошъл зад най-грешните хора? Защо за мен да живея? Христос умря, придоби желанието да отидем да бъдем при Христос, защото това е било много по-добро. Къде да го търсиме Исус? Мили приятели, къде да търсиме Исус? Исус ще го намериме в Еремия 29 глава от 11 до 13 стих. Защото аз зная мислите, които мисля за вас, казва Господ, не мисля зло, а за мир. Не за зло, за да ви дам бъдеще и надежда. Мили приятели, виждате ли какво казва Еремия? Исус казва, че този Бог мисли само добро, не зло. Да ви дам мир, да ви дам надежда, да ви дам, да ви спасявам, да ви дам вечния живот. Но ние искаме ли това? Искаме ли, мили брати и сестри? Ако искаме, ще намериме този Бог. И ще ме потърсите и ще ме намерите, като ме потърсите с цялото сърце. Ето това е Бог. Тази вечер и Бог иска да го търсиш с твоето сърце. Не само в мислите. Сега някой от вас може да мисли някъде на друго место. За работата, за нещо друго. Но не и за Христос. А Исус казва, търсете ми с цялото си сърце. Ще го търсиш ли? Когато търсиш с цялото си сърце, тогава ще намериш и ще има покой на душата ти. Ще има покой на моята душа, мили брати и сестри. Ако искаш тази вечер, направи го. Нека Господа ни благослови. Сега нека чуем още една песен и след малко ще продължим. Татко наш, че тази вечер ти искаш да спасяваш хората. Ти искаш, Господи, твоят народ да бъде с теб.
Моля те, Господи, благослови цялата църква. Благослови, Господи, всички нас. Благослови квартала ни. Благослови, Господи, да те търсим от все сърце. Защото, Татко, ти даде живота си. Даде кръвта си. Правиш всичко, Господи, по възможност Божият народ да те приеме. Моля те, ето нашият живот. Ние сме грешни и достойни. Прости ни, моля те, Боже. Моля те, Татко, дай ни вяра, дай ни покаяние. Моля те, нека те търсиме. Ние знаеме, че ти скоро ще дойдеш. Боже, моля те, спаси Кюстендил. Спаси квартал Исток. Пази ни от зло. Пази ни от нещастие, Господи. Моля те, нека те приемеме за личен спасител. Нека осъзнаеме това, което си ти направил за нас. Боже, моля те, ако е болен някой днес, тук. Моля те, докосни го. Моля те, ти можеш. Моля те, нека твоята ръка да го докосне. Нашите сърца, нашите семейства, нашите близки. Господи, да бъдеш благословен. Ти обичаш нас. Моля те, помогни, когато дойдеш, да бъдем спасени с теб. Слава да бъде, Боже, на Твоето име. Дай ни чисти сърца. Амин, Боже. Наистина, мили приятели, всеки един от нас трябва да кажем тия думи на Исус, да вземе нашият живот, старият живот, да ни даде чисто сърце, както се молише Давид, и винаги да бъде Святия Дух в нашите сърца. Мили приятели, брати и сестри, в Притчи, 2 глава, там, 5 стих. Уповавай в Господа от все сърце и не се облягай на своят разум. Мили брати и сестри, винаги упованието трябва да ни бъде в Христос. Винаги Него да го търсиме, защото ние сме по-мъдри от Бога. Ние когато отиваме, ние го научаваме. А Исус казва, че вашето упование да бъде в Бога. Не се уповавайте в човека, а търсете Бог. Търсете всичко, което Бог заслужава. Във всеки път признава човек, когато е грешен. Всеки път, когато коленичи пред Бога, вижда пред себе си правилният път. Но Исус казва, че вашите пътища са грешни. Моят път е истински. И ние трябва да искаме този път, не нашият път, а пътя на вечността. Матей 7 глава и там 7 стих. Искайте и ще ви се даде. Търсете и ще намерите. Хлопайте, ще ви се отваря. Мили приятели, къде да търсим Исус? Исус иска тази вечер, вие всички с нас, които сме тук, всички ние, да търсим Исус. Хлопайте и ще ви се отваря.
търсете и ще намерите. Дали търсиме Исус? Трябва да го търсиме като съкровище, казва Библията. Трябва да го търсиме. Ако ни кажат, мили приятели, там има нещо, скъпоценни неща, ние наистина ще търсиме ден и нощно. Но Исус няма къде да го търсиме. Не искаме да го търсиме. А Исус казва, търсете ме и ще намерите покой на душите си. Ще ме намерите в Божието Слово, защото аз винаги искам да ви давам мир. Третото нещо, което трябва да направим е, Яков ни учи в 11 глава на Евреи 6 стих. А без вяра не е възможно да си угоди на Бога, защото който идва при Бога, трябва да вярва, че Той е Бог, че Той възнаграждава всички, които го търсят. Ето, мили брати и сестри, мили приятели, ако ти вярваш наистина, че Той е Бог, Той възнаграждава, че Той ще те благослови, Той ще ти даде всичко, което е нужно, ти няма да кажеш, аз ще работя в съветен ден и ще взимам 70 лева или 100. Ето, Исус, какво искаш. Но дали вярваш или не вярваш, това е друг въпрос, казахме. Имаше една жена, която беше болна 12 години. Ето вярата какво прави. Тя чува за Исус, почва да го търси и го намира в една улица. Тя чу, че ако се допре само до него, тя ще бъде изцелена. Направи всичко възможно. Много хора, всички я бутат, всички я тромозат, но тя намери начин. Допре си до Исус. И тогава Исус трябваше да се обърне и да каже, кой се допре до мен? Не знаеш ли Исус? Не знаеш ли Исус? Знаеше. Знаеше кой е. Коя е. Кой се допре. Че има тази жена нужда. И тя беше изцелена. А казва Божието Слово, че толкова пари даде, продаде всичко. Няма лек. Но трябва да се докоснеш тази вечер до Исус. Това важи днес за теб и за мен. Трябва да се бутаме, да влезнеме в Божия дом, да се допреме до Бога, да се чувства, нали, ръката на Бога, а не да не идваш, не да бягаш и да намериш някъде утеха в друго място. Няма къде. Казва, при мен ще намерите утеха. Авраам също вярваше. И той беше възнаграден за неговата вяра, мили приятели, брати и сестри. Знаете ли, Исус, много хора казваме, че Той обича, че Той е любов, че Той не търси сметка за грешника и Бог не се интересува от нас. Само че Притчи 18 глава, 17 стих, трябва да го четем. Аз любя ония, които ме любят и които търсят, които ме търсят ревностно и ще ме намерят. Какво прави Исус? Аз любя тия, които ме любят, които ме търсят ревностно и те ще ме намерят. И когато ме намерят, тогава ще имат вечен живот. Ето, брати и сестри, ето, мили приятели, Исус тази вечер иска да го търсиш, да го обичаш, защото и Той ще те обича. Не може ти да направиш, да имаш омраза, да мразиш Исус
да те обича. Няма как да направиш лошо и да получиш добро. Няма шанс. Многото от нас правиме това. Направи лошо и ще намериш добро. А Библията казва, каквото ще садиш, това и ще пожънеш. Виждате ли, много са нещата, мили приятели, когато ние не се съобразяваме с Бога, искаме да си живееме нашият живот и тогава правиме неща, които не трябват. Исус казва, за да ви дам спасение, вие трябва да дойдете при мен. Матей 11 глава, тия са ми любими стихове, защото винаги ми дават утеха. 11 глава, 28 и 29 стих. Дойдете при мен всички, които сте трудени и сте обременени, и аз ще ви успокоя. Многото от нас вече не искаме да чуеме проблемите. Нека се признаем. Дори нашите близки, когато идват и ти казват проблема, абе, братко, аз нямам пари, не работя, болен съм, о, спри, тия съм ги чул, омръзна ми вече от тия неща, не искам. А Исус тази вечер казва, елате вие, които имате проблеми. Виждате ли какво представлява Бог? Бог Исус Христос. Елате при мен всички, които сте болни, които сте отрудени, които сте обременени, които имате притеснение. Аз ще ви дам почивка. Вземете моето иго и се научете от мен, защото съм кротък, смирен по сърце, казва Библията. Ето Бог иска да учи своят народ. Да бъдем кротки и смирени по сърце. Защото, мили брати и сестри, ще се научиш от Него. Когато се научиш от Христос, ти ще бъдеш като Него. А хората искат да виждат Исус в това време. Имаше един пастор, който проповядвал в една друга страна дълги години. И човека беше много добър, много кротък. Изкарал толкова много години. Той обслужваше църквата. Той със всеки беше в добри отношения. Вярваш, не вярваш. И знаете ли как го викаха? Исус Христос. Той говори за Христос и живееше като Христос. Дошло време, той е починал, погребаха го и дойдеха едни нашите братия, други пастори, да го търсят. Казват му името, той викат, няма такъв, не го опознавам, не го опознавам. И един от църквата казва, да не е Исус Христос. И тия братята станаха учудени. Елате, ще ви заведеме в гроба. Мили приятели, за тех беше този пастор Исус Христос. Ето това иска Исус Христос от нас. Да се научим от Него. И когато се учим от Него, веднага ще виждат хората в живота ни нещо по-добро от това, което сме днес. Но не искаме да се научим от Христос. Искаме да отидеме на други църкви, там да се научиме. Там е по-лесно. Не, мили приятели, къде да отидеш? Там ще ти говорят да се научиш от Христос. Ако искаш 10 църкви да обикаляш, там ще чуеш да бъдеш като Христос. Знаете ли, хора, познавам колко са обикаляли църквите.
ту горе, ту долу, ту горе, ту долу. И накрая, нито горе, нито долу. Те са вече на друга страна. Те това иска Сатана от нас. Тук не ни харесва. Отиваме при друг Бог. Там ще видиме какво казва. И там Господ, като ти казва нещо, обикаляш в друга църква. И там ще намериш това, което трябва Исус да ти каже. Е тогава къде ще ходиш? А Исус тогава ти казва, ела при мен. Ти тази вечер ще дойдеш ли при Христос? Който ще дойде при мен, никак няма да го изпада, казва Христос. Ние може да гониме хората, но Исус никога няма да те гони. Теб и мен. Исус, мили брати и сестри, този Бог не трябва ние да не омръзне да говориме за този Бог. Казахме, че няма друго име под небето за човек да бъде спасен. Ти и аз ще го направим ли? Това зависи само от теб и от мен. Вие сте вече чисти, казва според Йоан 15 глава 3 стих. Заради това слово, което съм ви говорил. Дали наистина ще бъдем чисти, това зависи от теб и от мен. Стойте в мен, както аз стоим в Отца. Мили приятели, отделени от Христос, ние не може да вършиме нищо, защото нашият Господ е велик. Яков казва, че приближавайте се до Бога и Той ще се приближи до вас. Измийте ръцете си, вие грешните, и чистете сърцата си, за да приемеш вечният живот. Ще го направиш ли тази вечер? Това зависи само от теб и от мен. Исус, който трябваше, Той го направил и продължава да го направи, продължава да те научи, продължава да те учи как да живееш, за да може да приемеш това от Него. Направи го тази вечер. Защото според Матей 24 глава Той каза какво ще се случи, какви пророчества ще се случат и тогава ще дойде Господ. Виждаме ли пред очите ни какво се случва? Виждаме ли? Исус ще дойде. Но каква полза е, като ще дойде Исус? Като аз не съм готов, моето семейство не е готов, каква полза от това? Ако сме готови, Исус ще дойде. Зарад вас се бавим, казва. Зарад вас, защото не искате да се покаете и да приемете в Бога. Нека Господа ви благослови. Господа ни даде утеха. Да ни даде любов. Да ни даде, мили брати и сестри, вяра, покаяние. За да може да търсиме истинският Бог. Дали ще го направиш, че излее сърцето си тази вечер пред Бог и Той чува твоята молитва. Твоят ангел е до теб, за да може да отнесе твоята молитва, твоята нужда. Търсете Господа и ще го намерите. Нека Господа ви благослови. Амин. Да благодарим първо на нашия Бог и след това на нашия брат. Сега ще слушаме една песен. Thank you.
си мангешукар, ту са Исусе, ти милощу свина, упраманде ме. Со си мангешукар, ту са Исусе, ти милощу свина, упраманде ме. На найтему кафту ту сакаова, кадоламан туте, те ту сакаова. На найтему кафту ту сакаова, кадоламан туте, те ту сакаова. На мангаме мо пурану животос, в грях ме живингьом, де влатутбу на ранингьом, а канаек ме молинав, де вама те пазине, те наири наман, отаркатар и калянман, те наири наман, отарката и калян мама. Дикса девуа дикса, обенг саргонине, сарлавоз девнинев, манте мударев. Дикса девуа дикса, обенг саргонине, сарлавоз девнинев, манте мударев. На найтему кафту ту сакаова, мочо буде кафту, ме тутка спаси на. На найтему кафту ту сакаова, мичай буде кафту, ме тутка спаси на. На мангаме мо пурану животос, в грях ме живингьом, де влатутбу на ранингьом, а канаек ме молинав, де вламан те пазине, те наири наман, отарката и калянман, те наири наман, отарката и калянман. Со си мангешукар, ту са Исусе, ти любов чувствина, управ манде ме. Со си мангешукар, ту са Исусе, ти любов чувствина, управ манде ме. На найтему кафту ту сакаова, кадоламан туте, те ту сакаова. На найтему кафту ту сакаова, кадоламан туте, те ту сакаова.
Nana mangame mo puranu životos va griak me živingiom de votut but naraningiom akanaek me molina de voman te pozines te nagirina ma otar kata i kalyan ma te nagirina ma otar kata i kalyan ma amin. Нека църквата да се справя. Отче наш, който си на небесата, да се свети името ти, Господи. Благодариме ти, Боже, че отново сме тук в молитвения дом. Благодариме ти, Господи, че си ни опазил през цялата седмица. Моля те сега да ни простиш, Господи, и да ни благословиш чрез силата на Святия ти Дух. Наистина да се променим, Господи, да вършим волята ти, да спазваме заповедите ти, Господи. И кога дойдеш със славата си, да сме с теб във вечността. Моля те, Боже, сега благослови всички присъстващи. Ти знаеш нуждите, проблемите им. Вземи ги в твоите ръце. Нека да бъде според волята ти за всичко. Амин.